Haydi Gabi. Браво! Айде сега, следващата! Сега следващата! Пожелание? Какво искат? Ивана, как се кажеш? Пак на галена. Пустим друга. Следващата, Ивана, коя е? Коя беше песента следваща? Кажи Габи, коя? Корианда. Какво не ми се... На певицата. Дай на певицата. На коя певица? Може ли да София Мария? А я вече... Знае песни. Айде, Ване, давай! Tego Сашко пак бе. Всички жени и най-лошите
Сашко извива тука. За втория глас. Не, за това от другия. Това не е това, е сега. Втория глас е той. Айде чучек сега, чучек с дупенцата, така с ръката, така, ай, така, ай, така, ай. Ай, сега така, хвани се тука за иониката, така. Браво! Браво на децата, браво! Сега, коя друга песен? Пак на Галена. Пак на Галена? Да, ето. Безден така дома не сме си се... Калвинистът ще говори. Говориш? Ти е мен София? Ти оди спиш една биричка. Не, всичко излази на Там. балкона. Сега да свириш, виж момата. Да, майче, не Играе. даваше да се пуши. Всичко... Сега репетирате и почи ходите на сватба. Че пазариш сватба, ето ти певицата, без бащата. Не? И отивате си свири. А? Той баща ти покажи му каква певица имаш и го тепе край до тук. Айде. Дай гол! Дай на Ще се научиш, давай. Мането се прави... Абе на фанелката какво пише? Ти се прави, че ме Иван! Морихи се. няма никой. Ето и бакшисти имаш. Той ще карабал лева как си легне. Карабал лева как си легне. По време се обръщам. Сложи го тук, айде, сложи го тук. От циците. Айде от циците го сложи. Цоне. От циците, айде, сложи го от циците. Йо!
Прави си лапо. Сори, я го